най-синият поглед, най-чаровната усмивка. Ама той си е роден по щастлива звезда. Роден да става звезда. Изкусителен, любопитен, уникален. Винаги е искал да блести. На сцената, разбира се. Но там трябва да се раздаваш. Да си готов на всичко. Нашият Краси показа как човек става връбче. Ето, вижте го. Малък, с очила. Голям, с коса. Без коса. Винаги различен, талантлив, артистичен. Певец. Ей, Краси, чуваш ли? Ти си нашата звезда. Това беше нашият филм за живота ни. За втората генерация връбчета, които отлитат. Сега ще ви видим, що за птици сте. Нали помните? Важното е да летиш